Здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с Outcast BG. Както виждате, днес сме на малко по-различно място в прекрасния слънчев Пловдив. И както виждате, ще сме на терен, защото днес сървайверите ни идват на крака и на практика ние ще можем да им зададем въпросите, които са най-интересни, които искахме да знаем. Така че останете с това видео, за да чуете най-пикантните и най-интересните неща, зададени към част от играчите в Survivor 7 в непознати води. Благодаря ви много, че сте с мен. Останете с това видео. You better be ready. It's coming for you. Fire is burning, and when this is through, one soul will survive. Сега сме с Цецо заедно. Да. Много се радвам, че може да поговорим. Честно казано, не знам дали знаеш. Предполагам, не си гледал всичките ми видеа. Няма как да си следил. Първоначално бях много скептичен към теб. Да, знам, много скептичен бях, обаче честно казвам, по-нататък ме впечатли, особено към края. Да. Аз съм впечатлен, че наистина успя да играеш играта както трябва. В началото само чувахме, нали, че искаш да играеш и така нататък, но направи го накрая, така че адмирация от моя страна. Да, първият ми въпрос е, според теб какво в твоя характер най-много ти помогна в Survivor? Ами в моя характер, да ти кажа честно, смятам, че са доста неща. Или качество, характер? Ами като качество, по принцип съм доста избухлив. Това си е така. Обаче в Survivor успях така да го прикрия някак си това нещо. Mm-hmm. Дори, нали, имаше и там с Жорката някакви такива... Имаше, помня в началото. Искри, но винаги съм се така опитвал да го прикривам, за да може да бутам по-напред. Защото някак си тези, където много говорят и много така се показват по-напред, биват и свърнани по бързата процедура. И смятам, че като цяло спорта ми помогна много. Наистина и дисциплина, и така определено и в игрите, но... Както и ти каза, определено накрая вече се видя Survivor-а. В началото просто ни беше много удобно. Mm-hmm. И не се показахме със сигурност много-много. Да. Но накрая вече така се видя, че има идея и че знам горе-долу какво се случва. Не е като да сме просто така отишли там. Да. И да. А добре, а това, че в началото се така излезе като лидер, като капитана, минаваше ли ти през ума, че може това да е опасно? Всъщност не стана така, точно обратното, дори стана позитивно. Да, значи аз по принцип съм си фен, нали? Марчо беше лидер. Mm-hmm. И Ваня знаете какво му направи. Абсолютно. Да, още когато започнахме, нали, като видях, че то нямаше и кой друг като цял, нали, така малко племената не бяхме много равностойни. Това беше абсолютно видно за всички. Факт. И със сигурност не исках. Аз и преди да влезна си говорих с мои приятели и казах, че не искам вътре да излизам като лидера, като такова, защото винаги им режат главите доста така в началото. Абсолютно. И да. Но така се получи, че някак си успяхме да го избутаме, но просто беше заради петицата. Иначе щях да съм си отишъл много-много отдавна. Но със сигурност не беше главната ми цел да ставам никакъв лидер или капитан или каквото да е, но така се получи и нещата станаха добре. Да. Имахте нужда, определено имахте нужда от човек, който да поведе, защото в началото беше много тегаво. Направо беше пълна трагедия. В началото 16 дена нямахме победа. Направо беше и то за имунитет, и направо беше ужас положението. И отвънка знам, че изглеждало смешно. Чудихме се от пръстите ли, от какво си измучаме нещо, за да можем да направим, но накрая вече така почеха да се получават нещата. Ами да, виж, това в случая не е ваша вина. Тук малко точно кастинга не беше добре определено, както и да е. Добре, за големия ход, който поздравявам ви и двамата, много ми хареса. Радвам се, че стана поне един голям ход и че го направихте така. Сега въпросът ми е, от една страна мислиш ли, че наистина ще тръгнат срещу вас тримата в петицата? И другия ми въпрос е, мисля, че не съжалявате, но според тебе остана ли така, че по-скоро беше като минус за тебе този ход или не? Така, да, това са хубави въпроси. Първо, със сигурност бяхме убедени, нали? Не на 100%, но бяхме сигурни, че те ще се обърнат срещу нас. Mm-hmm. Защото предателството в Survivor, нали? Да, това си е ход, който беше нужен да направим с нали, предвид нещата, които успяхме и тя успя да намери. Нямаше как да не го направим, защото аз съм го казал вече нали, в друг подкаст, че да бутаме просто така до края и накрая да спечели някой друг, в наша гледна точка няма смисъл. Нали?
Да. И беше нужно да го направим. И да, бяхме така сигурни, че ще бъдат обърнати към, ще се обърнат към нас хората, които останаха. Това бяха Геви и Едис. Въпреки че можеше да играем заедно, но те не поискаха. А докато Павката беше вътре, мислиш ли, че тримата ще се обърнат срещу вас или по-скоро го елиминирахте, защото той е силен и можеше да ви победи на финала? Винаги сме имали едно на ум и винаги сме така сме го сме си го казвали, че може да дойде момент, в който наистина те да се обърнат срещу нас. Определено, особено, нали, петима сме, трима на двама, сещате се за какво стана въпрос. И другото е, че наистина Павката е един уникален човек и уникален играч в Survivor. И аз специални поздрави за Павката, нищо лошо към никой, просто бяхме длъжни да го направим и бих казал едно голямо ево, защото той е единствения, който го разбра това нещо, защото знае какво е Survivor. А другите, че го карат на морални ценности и на предателство и така нататък, вече даже не ми се и такова, защото ни е смешно. Така че, да, а дали е минус за мен, това, което бяхме измислили като план, почти се случи, защото бях ли взел огърлицата, тогава вече щяхме да сме си изпълнили плана на 100% и двамата да стигнем. За мен, аз пак казвам, не съжалявам за абсолютно нищо, което сме направили, защото го направихме и двамата. Да. И много се радвам, че успяхме да направим така един ход, който беше наистина хода на сезона, каквото и да е. И се радвам, че се получи и се радвам, че тя успя да стигне до финал. Това ни беше целта. Да, по принцип трябваше да сме двамата, но наистина съм изключително щастлив, че тя успя да стигне. А там вече какво се случи с гласовете е ясна работа. Това си е тема, която си знаем всички за какво стана въпрос. Да. Да, и не съжаляваме за нищо, наистина. Значи, според теб, дори да беше ти на финал, независимо дали с Ермина или вместо нея, много трудно можеше да спечелиш. Значи, шансът ни беше просто благо да не е на финал. Да. Това ни беше единствения вариант и аз не успях да изпълна задачата. Трябваше просто да го бия на дуела. Това беше, по принцип, плана не ми беше да стигам до дуел, но това беше вече второто нещо, което трябваше да се случи. Не се случи, така е трябвало да стане. Домино, определено не е моята игра. Да. И така, да, но със сигурност благо с който и да беше на финал, той ще спечели по една или друга причина. Но пак искам да казвам, искам да омалважавам играта на Благо. Благо е един страхотен човек и страхотно си изигра нещата, които и по какъвто начин можеш да ги направи. Да. Така че това с острова не беше никак лесно. Но смятам, че ако така журито бе пристрастно и наистина са хора, които разбират от Survivor, там седи един човек, който направи едни уникални ходове последните 2-3 седмици и ще се запомни с това нещо този сезон. Така че малко нещата са така на кантар, но за мен тя е истинския победител. Да, също, между другото, аз го казах в последното видео, че мисля, че тя най-много заслужава от тримата, поне по начина, по който е играла и заради големия ход, в крайна сметка. Жалко наистина, че всъщност журито наистина не знам колко си се опитал да ги убеждаваш, но не си успял достатъчно. Нещата не се получиха. Да. Трябваше по друг начин да говорим. Добре, а поне за... Да, така е. Добре, за твоя монтаж. Ти доволен ли си? Има ли нещо, което се пропусна, което не видяхме от Цецо, което трябваше да видим от Цецо, независимо в началото, в края и така нататък? Да, това е доста интересна тема, защото не съм гледал още епизодите. Нали? Те са и доста и сега още ми е прясно и така не искам да ги гледам, но ще ги гледам по-натам. От това, което слушам от хората навън, почти ние с Ермина не сме били показвани. Още от самото начало, даже тя е тем, изобщо не била показвана, за колко е вярно не знам. Но определено, след като се върнахме и имахме така възможността да гледаме 3-4 епизода, нали, които се излъчват, много от нещата не са показвани и не знам защо са го направили, но определено имаше варианти, които могат да направят доста по-интересни епизодите и да показват така повече, по-голяма част от хората, а не 2-3-4 само, от които се върти всичко около тях. Трябваше да направим с Ермина нещо, за да можем да бъдем и ние показани явно, защото последните няколко епизода само за нас се говореше. Абсолютно. Явно е трябва още в началото да направим нещо, но много ни беше удобно и нямаше как, съжалявам. Знам, че не е било най-интересното за гледане, но нямаше как. То въпрос е, че от другата страна нямаше опора към нас. Не, виж, вие по никакъв начин сте доволни, аз и Тоджаров и Неделчо ви го казаха, аз ви го казвам. Вие си изиграхте нещата както трябва. В смисъл, по-скоро негодованието беше, че никой друг не правеше хода, иначе вие си играхте много добре и това, че тръгнахте срещу петицата, аз самия
през целия сезон говорех как човек, който спечели, трябва да тръгне срещу тази петиция, да, и на практика така стана, и според мен за това заслужавате един от вас да спечели. Да, благодаря за това и наистина се радвам, че има хора, които го разбират това нещо, защото малко в България не разбираме нещата по сървайвърския начин, което на мен не ми пречи изобщо, нека говорят хората каквото искат, но трябва да има хора, които разбират и знаят какво е това нещо, и се радвам, че има такива, колкото и да са малко. Опитваме се, да. А добре, ти каза, че си фен на играта. Гледал ли си американски, австралийски или каквито и да са сезони и колко? Много ме интересува, това е един от любимите ми въпроси. Да. Ами американски гледал съм малко, наистина. Да. Австралийски не съм гледал, а от американски съм гледал малко и нашите сезони тук, нали. Супер. Горе-долу знам за какво става въпрос и преди да влезем, разглеждахме така и турски, който не се бяхме записвали по принцип за такова нещо, но това се появи в крайна сметка. Не съм разочарован, но определено е много по-различно това, което бяхме свикнали да гледаме в България. И хората просто звънка го видяха, че и аз го виждам, че не им допадна много. Но това преживяване е един път и ако някой се чуди по някакъв начин дали иска да влезне в Survivor, да се опита, хора, действайте, защото това е най-бруталното нещо, наистина. Добре. И последен въпрос искам да те питам. Каза, че не съжаляваш за нищо, което си направил. Има ли нещо, което съжаляваш, че не си направил? Ами, да, може би това, че така не казах на доста хора нещата в очите, поради причината, че не исках да бъда изгонен и трябваше да си мълча. И определено в финал, аз го казах и в подкаста при Неделчо и при Тоджаров, че определено исках да ми бъде дадена думата за Щермина, защото това нападение към нея беше изключително грозно. Пак казвам, защото хората по друг начин гледат нещата в играта. И това е може би нещото, за което ме е най-много яд, че така съм си затварял устата и хората са ме видяли, особено в началото, като човек, който си мълчи. По принцип в живота не е така, но как да ти го кажа? Просто пак ще го кажа, ако много говориш в Survivor и си така дразнител, ще ти бъде резната главата в началото. И смятам, че общо взето, не съжалявам, пак казвам за абсолютно нищо, но ако имаше нещо, което можех да направя сега, е просто да си отварям устата в някои моменти на някои хора, които така доста много им се, така се отварят и те. Но това е положението и смятам, че се получи един добър сезон, поне в наша, нали, така от наша гледна точка. За зрителите вече не можем да направим нищо, свършило е. Ами, виж сега, по принцип съм гласен с тебе, но наистина, ако си беше отварял устата повече, можеш и да не стигнеш толкова вътре в играта, така че аз това не го отчитам като минус. Единствено, в началото аз бях леко скептичен, нали, за тебе, за това, че така директно излезе като едно, но определено впечатли, много, много се радвам, че имаше и поне малко хора, които знаеха, нали, какво е Survivor, на практика това беше петицата и затова вие доминирахте толкова много. Ами да, пак казвам, благодаря ти и ако, нали, има следващи сезони, така вкарвайте хора, които знаят как се играе тази игра и които са гледали, защото и като зрител това нещо е най-уникалното нещо, да гледаш ходове всеки божи съвет, постоянно да си в играта, но пак казвам, ние трябваше така да го изиграеме. Да, супер. Да. Благодаря ти много за интервюто и много се радвам, така че направихте хода наистина до сезона. Благодаря ти и аз. Те си поговорим малко с Тино. Между другото, Тино, не знам дали знаеш, но така аз много съм впечатлен на първо място от това, че на финалния племенен съвет ти беше един от хората, които така доста позитивно се изказа. Наистина много добро впечатление ми направи. Определено аз като Survivor фен смятам, че и другите фенове на канала наистина отчитат това като нещо много положително, че намери положителното и каза хубави неща за всички. Първо да те питам, защо гласува за Дани? Имаш ли шанс да гласуваш за някой друг? Имаш ли шанс да те убедят? Имаше един момент, в който въпреки всичко, през което бяхме минали в червената коалиция, зрителите знаят много добре. Оцених престоя на Благо на остров на Учелника. Някои неща от кухнята все пак ми припомниха, че може би той не е моя победител, затова започнах да мисля какво намирам у Ермина и Дани. Ермина направи един наистина много сървайвърски ход на финал, но според мен тя не биваше толкова да се извинява на него на последния съвет, а напротив да се застъпи за него. Иначе наистина показа смелост. Аз не случайно казах, че тя беше упреквана дълго време за някаква
ако и падна за безхарактерност. Видяхме го, да. Беше изправена пред решение, което точно да тества нейния характер. Много фенове на Survivor, след като излязохме, видях, че са останали доволни. Говорим за истинските фенове на Survivor, те, които следят играта такава, каквато е по Библия. Да, да. Такива са феновете на Outcast BG, така че ще те разберат по-емеш предвид. Забелязал съм, да. Но да. Нещото, което особено много привлече към Дани, мен и Станилия, беше неговата презентация. Не знам как изглеждаше тя за зрителите вече по телевизора. Видях я, когато гледахме финала. Но там на място сякаш той заложи точно на играта, да обясни стратегически в кой момент, защо е бил в тая позиция, какво си е мислил, защо така е комуникирал с Еди кой си. Видях и гласуванията му, думите по време на гласуванията, когато в правилния момент е бил в сянката, в правилния момент е бил печелещ и е бил в точната компания и всеки път безскрупулно е преценявал нещата. Особено предвид, че не бива да забравяме, че той е дошъл, както аз, Алекс и Станиле дойдохме като учелници, вече може би бяха минали 20 дни от същинския Survivor, всички коалиции основни се бяха заформили. И той най-малко се поддаде на това да се увлича по някакви пристрастия, се опитва да се впише, напротив, може би си беше казал, предвид, че влизам толкова късно и вече има установени коалиции, за известен период аз ще остана в тази привидно беззащитна позиция, няма да се привързвам емоционално, аз ще наблюдавам безпристрастно нещата и в точния момент ще действам. И той имаше очите да ни го опише по най-сървайвърския начин. Може би тази като предизборна кампания, която имаше с какво ще прави с наградата, за момент ни дойде малко в повече, но като цяло презентацията му беше, не случайно я нарекох там на място, професионална. Да. Просто беше сървайвърска. Другите заложиха повече на... Някой казва, че на благо му е било всъщност изключително от полза това, че той отиде отрано на острова на учебника, защото там прави едно много стоистическо впечатление, но всъщност не му се налага да играе този Survivor с интригите, този Survivor с коалиците. И той казва, аз нямаше да предам, дори да бях останал вътре в Survivor, до края нямаше да предам никой от моите. Което аз не мога да кажа, че нямало да бъде така или ще бъде така, но на нас ни се отдаде възможност да видим дали ще е така или не е така. Така че, особено за не слаб играч като него в игрите, да отиде на острова и да издържи тези игри и после да се върне, беше най-хубавото, което може да му се случи по пътя към победата. Мисля, че и според мен. Разбирам защо много хора мислят така. Да. А ти спомена за острова, там като учелница. Там е много интересно. Първо, къде бяхте преди да в смисъл, по време, когато започна играта, нали, вие влезнахте третата седмица. Там ли бяхте в Доминикана или бяхте някъде другаде отделение? Това ми е много интересно, чисто така, как се е случило от продукцията гледна точка. От продукцията тази гледна точка не мога да изпадам в твърде големи подробности, но мога да кажа, че бяхме отделени. Отделени, за да все пак нямаме комуникация с... Ти знаеш, че в началото Survivor започна да се излъчва почти в реално време. Да. Дори съветите в началото имаше гласуване. Трябва да сме отделени, за да... сме изолирани както и от цивилизацията, така и от Survivor. Супер, а това, че бяхте на острова лично за теб, това попречи ли ти много на играта, защото наистина ти го спомена това за първоначалните коалиции. Колко трудно ти беше да влезеш в вече готови коалиции и да успееш да изпъкнеш и да се внедриш някоя в тези коалиции? Аз подходих по... Също по начин, по който не заявявах ясно, че искам да съм в дадена коалиция. Първата седмица при войните не ми беше много ясно още как са разделени нещата. Виждах кой с кой дружи най-много, но сякаш още имаше вратички за разместване на позициите. Знаете, че после Едис прати мен, Светлю, Мария и Илина при червените, където Благо направи съответно също с неговите неудобни хора. Да. И всъщност тези, които попаднахме като нови лица в червеното племе, бяхме
задължителните следващи излизащи от най-слаб към най-силен играч. Да. Тоест, първоначално логиката им беше да махнат Елина, Мария, но предвид, че Мария взе и огърлица за имунитет, веднага под прицел бях аз. А след като и Станилия, поради моята номинация, заяви ясна позиция, че е против да се играе по този начин, беше следващата тя под прицел. Точно защото аз изимах дуелите, три пъти бях изпратен от червеното племе за излизане от играта. Взимах си дуелите и видях, че точно тези игри, които са дуелни и индивидуални, са ми някак най-присъщи и най-ми се отдават. И точно заради това и накрая имах сериозен сантимент към войните, заради първата ми седмица прекарана с тях и наблюдавайки известните отстрани, осъзнавайки къде съм щял да попадна, ако бях при тях. Не, че нямаше готови хора сред тях, просто самата динамика в това племя и въобще начинът, по който случиха нещата там, нямаше да са моята най-приятна среда, докато първите 10 дни при войните ми дадоха едни много хубави поуки, заради които им бях много благодарен и исках да им пазя гърба на финала, знаеки, че те ще ме пратят рано или късно на остров на Челника, просто исках да е малко по-късно. Пролича си в Павката и в Цецо, на последното гласуване, на което всъщност аз отидох на острова на Отчелника, че все пак без мои надежди не са били безплодни, да е моя цел. Все пак до някъде постигнаха, защото те не успяха да гласуват за мен, а от Павката особено това ми беше най-мило да го видя. А за нещо друго искам да те питам. За два случая, в които нещата не се получиха. Първият е, когато се опита да се сформира третата коалиция, нали, Чефо и Снежана, като се върнаха. И вторият случай е там, когато бяхте на този мини племенния съвет, когато бяхте разделени на две, когато имаше шанса ти, Булкин и Татяна, да направите ход. Защо според теб тези два хода не се получиха и от твоята гледна точка, колко, в смисъл, самия ти искаше да се направят тези ходове и колко не се получи заради другите? Първият ход, който предприе Снежана и беше инициатор на него, беше точно след обединението, след като изгонихме Благо, беше втори съвет. Аз все още ликувах от събирането си с войните и че най-накрая съм в компания, в един социум, който се приближава повече до нещо свясно и нещо хубаво. И изведнъж Снежана сервира, че сега е момента да се изправим срещу войните и най-добре да гласуваме за Цецо, капитана на войните, един вид да ударим. Да. Тя разчиташе на това, че е спечелила Татяна и бившите известни на нейна страна. Също и мислеше, че Геновева играе двойна игра. Веднага и казах, че според мен това няма как да стане, че за човек като Татяна много по-приятно е да види болката на нейните съпернички, отколкото да се съузява с тях за по-добро бъдеще в играта. Бях сигурен, че Татяна няма да е на страната на Снежана и че още повече останалите от бившото племе на известните по-скоро е лъжат. Имах един много задълбочен разговор с Павката, който беше първия ни след обединението, наистина хубав разговор, който го има сниман, но по някакъв начин в монтажа не се появи. Може би, знаете, има много материал, преценява се какво да остане и какво не. Но тогава Павката, също аз изговорих и с двете страни как стоят нещата според тях. Играех една неутрална за момента роля, в която да опозная какво се случва. И Павката потвърди моите предположения, че червените не са на страната на Снежана и че Геновева, тя няма да предаде войните. Помислих нещата и за себе си, сложих ги на везната. Установих, че и в двата случая, ако червените са на страната на Снежана, моя глас няма да е решаващ. И ако червените са на страната на войните, пак моят глас няма да е решаващ. Тоест, това е много удобен момент, въпреки че съм... Тоест, не въпреки, а точно защото съм сигурен какво ще се случи, мога да си позволя хем да съм неутрален, да запазя отношението си с Станилия и да запазя отношението си към войните. В никакъв случай не исках да гласувам за Цецо в момент, в който войните са ми изключително сантиментални, защото така сме се обединили. Съответно, вървейки към съвета, погледнах Геви и казах, няма как да си предава войните, нали? Тя ме погледна с онзи поглед, който беше, нали,
защо изобщо ме питаш това? И после как дори няма да дадеш неутрален глас, нали? Защото ако тя беше дала неутрален глас и червените бяха на страната на Снежана, можеха да, да има превес. Можеха да го направят, да. Да. И тя каза не, разбира се. И после на съвет се получи точно това, което очаквах. Вече по-интересно е пропуснатия мой ход. Това е въпросът наистина, защото ние не всичко беше в моите ръце, можех да изгоня Едис. Въпросът е, значи Булкин и Татяна щяха да тръгнат с теб, ако им беше казал гоним Едис, примерно. Мислиш ли? Не знам, това е въпрос към теб. Защо те гласуваха един за друг, което беше малко объркващото. Не знам заради смешно тях или заради това, че ти не си искал да направиш хода. Думата за това е смешно. Друго нещо, което беше смешно, е, че те не се досетиха да дойдат при мен да преговарят. Те не се досетиха, че могат да се запазят взаимно, идвайки при мен и убеждавайки ме, хайде сега да гласуваме за Едис, да отслабим главната коалиция. Да. Аз размишлявах сериозно дали да направя този ход. Малко ми беше неприятно и да не кажа, изпитвах лека гносливост в този момент. Въобще при мисълта, че ще ми се налага да преговарям с Татяна и Иван, предвид нещата, които бях видял от тях в играта и продължих да наблюдавам в тях до самия финал. И самата ми гордост също повлия, т.е. не искам да преговарям с тези хора, за да се изправям срещу хората, които са ми най-приятни в тази игра, което не беше... Може би не беше най-интересното за феновете на Survivor. Пропуснах един много сървайвърски ход. Да. Нещо, което може би бих се изкушавам да направя, понякога си въобразявам, че бих направил, ако бих бил отново в тази ситуация, как на място, на съвета, питам Татяна и Иван, абе, защо не предложихте да направим този ход? Да. Очевиден. И искате ли сега да го направим? Едис, щях да питам Едис. Едис, ако беше на мое място, ти си той най-стратегически играч, какво би направил? Това щеше да е много готино. Щеше да е адски готино. Щеше да е брутално. Щеше да е най-сървайвърския готин момент. Но, да. Но аз не случайно в финалните си думи, когато напусках играта преди изгасената факута ми, напомних на хората, че попаднах не като човек, който е гледал от дете Survivor. И отдадох почет на тези фенове, каквито тук имаме сред нас Цецо и Ермина, които от деца мечтаят да попаднат тук. И точно заради това, че не бях готов толкова да играя тая игра, колкото да я пречупя по своя начин и да си извлека моите ползи, може би не бях толкова буден за тези най-сървайвърски ходове. Виждах ги, обмислях ги, не от наивност, не от пропуск, но може би, ако някой ден съм отново в Survivor, вече ще имам една по-игрова нагласа за нещата. По никакъв начин не казвам, че нещо в изминатия ми път. Просто го анализирам и си задавам някои въпроси. Но аз съм играл така, както е било, какъв съм бил аз. Да. Каквото е било, както се е реагирала психиката ми в този момент. И съм бил най- актуален спрямо съзнанието си в този момент. Съответно, за това Survivor ми е донесъл възможно най-много ползи. Съответно и изводите, които в момента си давам, са част от ползите ми от Survivor. Супер! А значи, може ли да кажем, че сега това, което виждаш отстрани, съжаляваш, че не си направил хода тогава с тримата? Не, това се опитах да ти кажа сега, че не съжалявам за нищо и че дори сега погледнато отстрани да ми изглежда сякаш е щяло да бъде по-добър вариант и от една по-рационална гледна точка е по-добър вариант. Щом съм постъпил по този начин, в този момент съм имал нужда да го направя така, за да мога после да се анализирам, да си погледна отстрани и да си задам въпросите, защо всъщност си бил толкова сентиментален към войните, защо не си отишъл при Татяна и Иван, това просто гордост ли е или отстояване на позиция и какво в реалния живот е по-правилно да направиш, когато зависиш от такива хора, към които имаш такова лошо впечатление. Да си се озяваш с тях ли? Или да излезеш от... Да си готов да излезеш от ситуацията, в която си, ако се наложи. Тоест, какво точно разбираш под оцеляване? Да. Ако си готов да жертваш себе си, за да оцелееш, оцеляване ли е това наистина? Това имам предвид. Супер, добре. И така, така като последен въпрос, искам да те питам първо, какво е най-важното нещо, което не видяхме от монтажа от тебе, което си показал и какво според теб искаш хората да те запомнят тебе като Survivor игра, защото ние феновете ще ви запомним. Какво е твоето виждане, как искаш
да те запомнят феновете? Аз съм доволен от видяното от феновете. Те ме гледаха в три дуела. Те гледаха и моите обращения на съветите. Най-важното е останало в монтажа. Това, което е същината. Вече има моменти, които на теб ти се иска, но няма как всичко да бъде вкарано. Предвид, че историите на толкова много хора се преплитат, а времето е ограничено. Така че за себе си не би казал, че има нещо, което коренно ще промени или хората са видяли това, което най-много има значение да видят от моята игра. Искам да запомнят особено силно моето послание, с което напуснах играта, с което беше загасена факлата ми. Това, че показах и ще продължавам да показвам, че най-важното е да можем да седнем и да обсъдим нещата такива, каквито са. Нещо, което не всички правих. И независимо какви сме, винаги можем да седнем и да проведем един разговор интерес. Нека го помним всички, да го помним и за помежду си в ежедневието, независимо колко сме различни. И че правото на юмрука на единия стига до правото на носа на другия. Супер, супер. Много ти благодаря. Наистина ти беше позитивен образ и наистина, въпреки че така, може би имаше критики от някой, че не си направил някой ход или нещо такова, за мен ти оставаш много позитивен образ и трябва да има такива образи в Survivor. В крайна сметка, затова е интересен Survivor, че е цветен, че има различни образи. Критиките са абсолютно, извинявай, че те прекъсна, критиките са абсолютно заслужени. Аз в течение на играта разбрах нейната същина и разбрах истинските фенове на Survivor, каква игра най-много се вълнува да наблюдават. Но искам да ги призова да погледнат този сезон, колкото и, може би, не сървайвърски да им се е струвал, от към кастинг и от към начин, по който се проведе, все пак да го погледнат и от към една уникална експериментална социална среда, която не знам дали друг път ще се случи да е такова добро отражение на обществото, в което живеем. И тоя Survivor е велик точно с поуките си и в крайна сметка, дори да сме баш феновете на Survivor, трябва да сме готови като такива да видим в какво ще се превърне този сезон. Защото точно за това е велик Survivor. И си говорихме и с Ваня как всеки сезон има различно послание и по различен начин се случва и има различна поука. Има играчи, които са изключително хитри и стигат по този начин до края. Има играчи като Зоран, както ми разказа Ваня, който е бил, нали, със средните пръсти във въздуха, пращан постоянно на ръба на нещата и в позиция на изгонване. Но в крайна сметка е спечелил и по този начин. Различни начини за печелене има. Разучете по-внимателно нашия Survivor, победителя на този Survivor и играчите и въобще как се случиха нещата. Заслужава си, според мен се заслужава. Сега с Ермина сме. Моята лична победителка от финала. Не знам дали знаеш, смисъл, но аз ако бях в журито, щях да гласувам за тебе. Въпреки че така на финалния пленен съвет, ти знаеш много добре, няма да ти го натяквам. Знаеш го, че така не трябваше да се оправдаваш хода, защото хода беше супер. Да. Но въпросът ми е първо, какво не видяхме от Ермина, тъй като монтажа, особено в началото, не те показваше твърде много. Какво е нещо, което пропуснахме от твоя образ, независимо в началото, в средата, в края? Ами аз смятам, че в Survivor доста се видя каква съм всъщност аз. В принцип не съм някаква барборана, по-скромна съм, по-обрана съм. Когато няма какво да кажа, не коментирам, тъй като не искам да плямпам някакви празни приказки. Умерена съм и смятам, че винаги си казвам това, което трябва да кажа, просто когато поискат моето мнение. Но смятам, че в Survivor се видя всъщност аз какъв човек съм, по-скромна, човек, който се раздава на битките, физически подготвена и това е. Като отиваше на племенния съвет, последния, финалния, преди него, колко така беше уверена, че можеш да спечелиш и че можеш да промениш живота, тъй като знаем, че малко или много си имаше твърд електорат за Благо.
колко си мислиш, че можеш да промениш и че имаш шанс да спечелиш накрая? Ами, когато започнах да пресмятам кой за кого би гласувал, аз така ги бях пресметал нещата, че някак си между Благо и аз всичко беше на кантар. Все едно, той още има 7 гласа, аз 6, или обратното по-скоро аз 7, или той 6. Смятах, че Едис ще гласува за мен, тъй като той така беше казал, когато той си тръгна от Survivor, когато загуби последната негова битка, той каза, че ще гласува за мен. Бях брояла гласовете също на Тино и на Станиля, тъй като предположих, че е възможно те да гласуват за мен. И също така броях и колебаях се между Чефо. В смисъл, не знаех дали той ще пусне глас за Благо. Знаех, че няма да пусне глас срещу Дани, тъй като имат някакви спречквания и Чефо е доста обиден на Дани. И като цяло гласът на Чефо така беше на кантар. Така че бих казал, че от една страна броях и неговия глас и така ги бях изчислил нещата, че може би аз ще имам 7 гласа, пък Благо ще има 6. Но пък Дани беше много сигурен. Той ми каза, че той смята, че той ще победи. Беше доста уверен, да. Но аз знаех, че или аз, или Благо, и до последно се смятах, че имам така доста голяма възможност аз да победя и доста гласове да бъдат пуснати в моя защита. А според теб, защо не се случи така? Къде виждаш твоята грешка или по-скоро не виждаш някаква грешка за тези вотове, специално които ти каза за Чефо, за Едис? Или по-скоро те си е било ясно, че ще гласуват така? Как мислиш? Има ли нещо, което можеш да кажеш, да направиш по-различно, така че специално тях двамата да ги привлечеш вота им? Като цяло, на финалния съвет, каквото и да кажеш, аз смятам, че е без значение. Тъй като мисля си, че хората са решили предварително, преди да отидат на финалния съвет, те са решили за кого ще пуснат своя глас. Така че каквото и да бях казала, може би ще бъде без значение. Но не смятам, че съм пусна някаква грешка. Така съм го усетила тогава. Тогава много се колебаех дали съм имала правилен ход. Да, сега се разсъждавам, че не е било правилно да така леко да се отдръпна от този ход. Смятам, че сега в момента смятам, че трябваше докато се да си го защитавам. Но тогава в мен имаше някакви противоречия и бях останала сама. Да. И отстрани бабите ми говорят как съм предател, някакви такива неща. И аз още повече се повлях от това нещо. Но смятам, че този ход, който направих, си е идеален. И е нормално да се случи, че все пак на Survivor. Това игра трябва да се избудеш възможно най-напред. И да, но това ми е урок. В бъдеще се защитавам до последно, независимо кой какво ми обява от страни. Надявам се да имаш втори шанс в Survivor да поправиш това нещо. И на практика това е една от целите на канала. Да научим хората, че тези ходове са хубави, красиви и че те правят играта интересна. Така че аз много се радвам, че направихте този ход с Цецо и много, много го ценя, нали, специално този ход. Ами аз никога не съм гледала Survivor, нито един епизод не съм гледала на Survivor и изобщо не знам много, дори не знаех в началото как се избира победителя, пък и сега имаше по-различна концепция и ми беше супер непознато и доста късно успях да се ориентирам всъщност в самата игра и да осъзнавам какво всъщност трябва да се прави, а не да си мисля, че Survivor е живота. Да, да. И това до последно ми беше така доста в главата, че какъв си в Survivor, такъв си в живота. Но разбрах, че не е така. Трябва. Това е игра, като не се съди човече. Виждаш, че някой по-напред с пионката и трябва по някакъв начин да му опутнеш неговата пионка, за да ти попадиш. Абсолютно съм съгласен. Минусът е, че наистина голяма част от каста, дори да беше защитила хода, нямаше да те наградат, но най-малкото така феновете щяхме с още по-ядосани, че ти не спечели, да, ако си го беше защитила. Добре, Тоджаров, не ти ли обясни за тези неща, за тези ходове, или по-скоро той те тренираше, защото знам, че той те е тренирал? Или по-скоро той така пъзали, такива неща те е учил? Аз с Тоджаров съм се видяла веднъж преди да влезе в Survivor и сме си говорили супер общо. Той ми е говорил някакви неща, че трябва да бъда активна, например на острова, че не трябва да седиш на едно място, но това си по принцип аз съм си такава. Не мога да седя на острова и да не правя нищо. Интересно ми е да отида с харпуна във водата, да събера някакви съчки. Не съм така да седя отстрани. Но някакви стратегии и да съм решавала пъзели и да ми говори някакви такива неща, не, все не се е случило изобщо. Да. Така че не бих казала, че това е някаква подготовка. Просто сме имали един общ разговор, даже по чат, да ми обясни някакви неща, но
подготовка от Джаров не съм имала. Добре, направихме лоша реклама. Добре, а има ли нещо, което... Айде, не съжаляваш, по-скоро... Нали, не съжаляваш, че си направил, и по-скоро съжаляваш, че не си направила или че не се е видяла в играта лично за тебе в твоята игра, или би променила, примерно, ако имаше втори шанс да играеш? Ами, сега на този етап не съжалявам за нищо, даже мисля, че и бъдеще няма да съжалявам. Аз си бях такава, каквато съм си. В началото си бях в комфортната зона, не съм се спречкала с някакви хора, просто защото не ми се е налагало да се карам с някого. До последно аз нямах човек така, на който да го хвана за врата и така да искам да се скарам с него или да го изгоня. Нямала съм такъв дразнител, който да ме побърква. И затова си бях по-спокойна и такава си бях. Мисля, че не бих променила нищо в играта си. Действам си така, както си го усещам. Удовлетворена съм от цялата си игра, от цялото си представане. Щастлива съм от това, което събрах като опит и като уроци в Survivor. Пък за миговете и битките, които съм си ги запечатала в съзнанието, съм си ги татуирала в съзнанието. Просто съм много благодарна. А ако, да кажем, не бяхте направили хода с петицата. Петицата беше стигнала, да кажем, бяхте елиминирали Благо и ти беше с двама други от тази петица. Мислиш ли, че щеш да имаш повече шанс за победа, отколкото, примерно, срещу Благо? Малко ми е трудно така да мисля, ако. Ако бяхме останали Благо, ми не го останихме. Няколко човека му пуснаха няколко битки и той продължи напред. Така че, ако... да кажем, бях с Павката. Павката, да, това е добър пример. Нямаше да бъда победител, защото Павката ще добере гласовете. Да. Ако съм с Цецо и с Едис, де да знам, може би е по-голяма вероятността да победя. Ако съм с Геви и с Едис, пак не се знае. Геви може да събере повече гласове. Да. Няма как да знаеш дали е било по-добър вариант. Да. Но когато се даде такава възможност с това писмо, с този допълнителен глас, да лишиш някой от глас, действаш, защото Мария си тръгна с Сидо и с писмо, тогава това го мислех. И не можеш да се примириш, че до теб има финалист, евентуален финалист в, името на Павката и да продължаваш да си буташ с него, като знаеш, че той ще победи. Мисля, аз влизам там, хем да се забавлявам, хем да стигна до края и да победя. Не отивам просто е така да се пусна на някакви битки и да си направя малко разнообразие в живота. И това също. Но искаш да победиш. Не искаш да подаряваш победата на някой друг. Супер, да. Това много го ценим ние зрителите, защото ако всички играят така като тебе, играта ще е много по-интересна. И също само да уточня, че аз не смятам, че хода е лош, даже точно обратното. Това беше правилното нещо, което трябваше да направите. Просто мал шанс, че Благо стигна толкова напред. Да, аз смятам, че просто на последната битка, която беше с Светлю, Дани, Благо и аз, ако Светлю беше победил Благо, а това беше супер вероятно и възможно, тъй като Светлю опали всеки ден огън с кремък, не знам как не успя да запали огън на последната битка, но ако беше успял и аз бях на финала с Дани и с Светлю, смятам, че аз щях да победя и хората щяха да гласуват за мен. Но мал шанс. Какво се прави? Да. Съжалявам за което, но наистина достойна игра от тебе. Поне ние така феновете на Survivor, американски и така нататък, български. Да, хората, оценяме това нещо и не си гледала. Нали, не, и български. Да. Нито един епизод не съм гледала на Survivor, да. Просто. Да. Супер. Еми, много се радвам. Да. Така че можахме да си поговорим и така за играта ти като цяло. Благодаря ти за това интервю. Благодаря. Сега сме с моята съгражданка Станилия. Нали ти си от Пловдивския край? Да, от Пловдив. Много се радвам, че видяхме пловдивчанин, който да така да защитава... По принцип съм софиянка, но сега... Пловдивския край си била. Да, добре, супер, много се радвам. Първо, така много ми хареса играта ти, начина по който мислеше, това, че не те беше страх да направиш това, което ти искаш и да играеш срещу течението. Искам така няколко въпроса да ти задам. Добре. Все пак. На първо място ти влезе от учелниците. Съжаляваш ли всъщност, че беше оттам и това попречи ли ти много на бъдещата игра, тъй като чисто коалиции влезете по-късно в играта? Според теб колко ти попречи това да можеш да си по-успешна в случая?
цялото преживяване на Survivor е много страхотно, наистина. Не може да, напълно, на 100% не може да се предаде на аудиторията или да се преразкаже, защото цяло е едно вътрешно усещане, което сам всеки изживява в тези големи липси, в глада, в който никъде другаде не можеш да се подпиши в такива условия. Определено, аз бях поканена от BTV за Survivor и всъщност не знаех, нямах подготовката, както примерно сините са минали през кастинги. Аз нямах тази подготовка и мислих, че влизам и в Survivor, който съм гледала от предни години. Mm-hmm. Не в този формат, в който влезнах реално. Дори не бях и предупредена, че ще влезна като резерва. Да, и от една страна в последствие имах леко разочарование, но пък влизайки в играта, аз си казах, окей, играеш, идваш за самия. Аз влезнах за експириенса, за опита, за това да усетя тялото ми, какви са му лимитите, как мога да влезна в социалната игра. До някъде съм, нали, нямах много възможности, защото влизам в един етап, който вече коалициите са създадени, а при положение, че личностите, играчите бяха обявени и публично преди играта, това означава, че те са имали и достъп един до друг. Реално играта е почнала много преди самия Survivor, много преди снимките. Докато ние с Тино и останалите от учелниците, така наречени, бяхме скрити имена и ние не сме имали достъп до който и да е било. Реално играта се играеше за нас и истинския Survivor може да се каже, че са тези играчи. Затова я оценявам много силно играта на Данаил, тъй като ние с Тино, осъзнавайки позицията си, започнахме да играеме игра, която чувствахме за достойна, докато пък Дани направи всичко възможно, за да стигне до финал. Всеки избира пътя си, всеки избира какъв герой иска да бъде в играта. Определено имах възможност да игра по различен начин, но влизайки в тази ситуация, виждайки какво се случва в племето и как се развива играта, реално вие виждате 10% от това, което се случва вътре, и да, то е една поредица от последователност и визия, която е подредена от турски продуцент. Вътре в играта се случваха много повече неща, много по-обширно е емоционално и игрови се случваха действията. Аз, виждайки на къде клонят нещата, особено след първата номинация на Тино, активирах се, не можах да се сдържа. Да, така силно изразих позицията си и тръгвайки по този начин, вървях до края. Следвайки един път, който смятам, че се чувствам аз комфортно с него. И от една страна пък това се случи, защото след като се преместих Божана и Снежана в другият отбор, аз видях промяната на червеното племе просто за 10 секунди след като се преминах. Допреди това те бяха в изключително близки взаимоотношения един с друг и на мен ми беше изключително странно и не разбирайки как тези хора до момента са били приятели, са обсъждали неща и стратегии и работа и бизнеси отвън, които могат да се споделят, и изведнъж за 10 минути се проявиха като врагове. Аз продължавах да ги подкрепям, независимо от това, че са в синьото племе, дори в следващите игри ми беше изключително трудно да се изправям срещу тях. Макар че аз винаги казвала, че играта ми е за отбора,
и за мен е важно да побеждаваме и винаги съм дала максимума. Само единствено в онази игра, която аз го демонстрирах и... Нямаше мотивацията в случая. Не само нямах мотивацията, реших и да запазя и тялото си, защото знаех в тази ситуация. Аз имам проблеми с... Няма значение. Да, имам контузии с кръста, да, които трябваше да съхраня и знаеки в случая, че не мога да извлача Геновева заедно с Татяна, реших да се съхраня. Което е най-разумното според мен случая. Абсолютно. Добре, да те питам. Все пак видяхме ти влезе при известните. Там нещата някакси не се получиха между вас, въпреки че като че ли Благо беше благосклонен към теб, беше склонен да те запази по-докъсно. Съжаляваш ли, че всъщност стана този разрив между вас или просто това идва вътрешно от тебе и просто няма как да не се получи така? Защото ти видяхме, че тръгна срещу Татяна, което според нас зрителите беше правилно, нали? Смисъл, ние бяхме абсолютно на твоето мнение, но сега като го гледаш отстрани, това, че е довело до това, че нали, се отделила от тях и ти е станала по-трудна играта, съжаляваш ли, би ли го направила по-различно или пак би си играла по този начин? Абсолютно. Последователността от действия и реакциите са ми били освен искрени и напълно осъзнати. И не смятам, че по пътя съм направила някакви силни грешки и искам да се поправя играта. Напротив, интересното, че да, може би пред камери в синхрони Благо е бил благосклонен към мен, но вътре в племето той не се е събирал, не сме успяли да обсъждаме заедно някакъв път напред. Дори аз това силно го изразих, виждам в синьото племе хем стратегическа игра, едновременно с това и приятни взаимоотношения, които се случват вътре в отбора, докато ние с червената коалиция... Те, виждайки, че все още симпатизирам на Снежана и Божана, започнаха да по някакъв начин да агресират срещу мен, а аз реално се защитавах. Вие реално сте видяли моята защитна реакция в случая. Да. Имало е моменти, в които не съм била съгласна с това, кой ще бъде изгонен. Да, защото реално в Survivor е изключително важно да печелиш игри за награда, за храна. Тъй като когато загубиш няколко поредни такива, вие сами видяхте как и рухнах в един определен момент. Да. Това, което нали, реално червената коалиция се опитваше да ни държи в страни, дори не желаеха да комуникираме по нормален начин. Това по-скоро беше най-тежкото в ситуацията до сливането. Да. Защото хубаво, аз разбирам, няма как да няма коалиция, но поне да имахме едни спокойни взаимоотношения вътре и да се уважаваме един друг. Това, че изразявам позиция и се опитвам да раздвижа играта, говорейки с определени членове от племето, то реално това е Survivor. Не е да сме се разбрали пет човека, хайде да стигнем заедно до финал и никой друг не ни интересува. Защото се е случвало дори на моменти с едно такова липса на уважение към това, хайде по-бързо да ходим на този съвет, ще да се прибираме да си ядем ориза. Все пак всички сме в тази игра. Да, но вярваме това, което казваш, е много правилно. Ние зрителите го видяхме и бяхме определено на твоя страна в случая. Усети се това нещо, усети се това неуважение и това, че ти наистина опита да промениш играта и да играеш по твоя начин, което е няма по-хубаво от това. Добре, още нещо искам да те питам. След обединението там, според теб, защо така не се получи тази трета коалиция, която се опита да се сформира с Снежана, с Чефо? Къде беше големия проблем, според теб? Веднага ви въвличам.
така, аз влезнах в обединеното племе и въобще на мърча на сливането, изключително изтощен и изморен, защото много, ако вие гледате два епизода в седмица, при нас се случва всеки ден и в един ден имаме две игри, съвет и въобще изключително е концентрирано и много бързо се случваха нещата. Така се случи, че играта с Тино, преди това пък бяхме загубили, преди това бяхме загубили няколко игри за храна, за награда, бяхме гладни. Така се получи, че точно преди това бях в доста силно изтощение, влезнах на играта с Тино. Тази битка още повече ме смаза и реално, отивайки на острова на Изгнаника, Божана успя да ме храни, между другото. Mm-hmm. И Божана ме върна от мъртвите на тази игра, която толкова дълго го изгубих. Аз не знаех къде се намирам. И то се видя и на камера, и как да, качих се първа, но не знаех как. Не виждах фигурите, наистина. Да. Отдалечавах се, пак не ги виждах, но не можех да разбера какво се случва и защо толкова бавно. Аз по принцип обичам да реда пъзели и съм добра в това. И не можех да осъзная. Дори в аквата вена след играта, когато я държах, имах чувство, че изпусна. Само се молих да не припадна и тогава, преди това. Наистина, изтощението е много голямо от играта. И реално аз в това изтощение влезнах в сливането. Докато останалите членове от племената са имали възможност два дни да починат, да се изкъпят, да ги нахранят. Аз влезнах много бързо, всичко се случи и бях в едно наистина дълбоко изтощение. И дори на сливането на мърча аз не можах да се нахраня от емоции, от това да споделя какво се случило с другите. Да. И те много динамично се случиха. Седнах, дигнаха ни от масите, отидохме на някакъв коктейл и влизайки в играта, те вече са успяли в този момент, който аз съм била на острова на Изгнаник и съм ги водила тия битки, те вече са си обсъдили стратегията за какво се случва след обединението. Много динамично се случиха нещата. Реално, ако Благо или някой от червените ми беше казал, ние ще гласуваме за Едис, аз в тази ситуация щях да събера хора около себе си и да изгоним Едис. Защото Благо така или иначе, той си беше изгонен. За мен първата номинация определено трябваше да бъде за Едис, след това за Благо и по този начин разкъсваме и двете коалиции. Абсолютно. И щеше да се развие по много по-различен начин нещата. Но така или иначе не се случи това, изгонихме Благо и след това се договорих на Снежана, че тя може да води тези преговори. Ние, докато вие не сте го видяли това, помогнахме изключително много да се построят новите лагера, да се направи за сините. И докато ние строим с Снежана, примерно заслона на сините, да. Те бяха някъде вече уговаряйки се. Да. И те се случиха за два дни нещата. И аз се доверих на Снежи. Реално ми споменаха, че точно преди съвета са решили да разделят водовете на мен и на Снежана. Ако беше останал първоначалния план на сините Снежана да бъде номинирана, щеше да тръгне по различен път, нали, цялото движение. Но така. Да. Супер! Ами, играта ти беше много хубава, удоволствие беше за нас и радвам се така, че имаше човек като тебе с твоя образ, така спортиста. И като цяло, наистина играта ти беше много добра. Много се радвам, че можахме да си поговорим, че ми отдели от времето си. Разбира се. Скъпи приятели, това бяха интервютата от всички участници, които видяхме тук в Пловдив. Много благодаря на всеки един от тях, че искаше да каже по нещо, да разкаже и да открехне част от играта си в Survivor. И видяхме, че всъщност всеки от тях е имал неговата си гледна точка, играла по неговия най-добър начин, така че наистина благодаря на тях и благодаря на вас, че останахте с това видео. До нови срещи с OutKast BG!